ще ви разкажа за моят път като предприемач. Аз не обичам тази дума. Обичам да разказвам, че съм човек, който се движи от някакви идеи, от някакви неща, които се да направя. А предприемачеството то стана помежду другото, защото не му е ужасен метод начин да го направя. Всъщност аз много малко се занимавам с обучение на хора. Много малко. От Велико Търново и всъщност моята история започва така. А, той не лови. Добре, ще се мръдна. Докато започна да лови, извинявайте за... Така, почна да лови. И така, аз съм НАТО и произхождам от Велико Търново. Учи в местната на гимназия и се обличат по компютри и по програмиране. Нищо, кой знае колко интересно, освен че аз се намирах много смисъл от това да се работят мобилите, не само да си разбавя компютъра, не само да си разучава нещата как работят, да си крапвам игрите. Първо играех и аз съм почнал да гейма. Така че ако някой от вас играе, това не е непременно лошо. Лошо, ако някой от вас играе, почва да гейма. Благодаря за игра. Според мен, въпреки че моя съдружник в софтуер и до ден днешен играе, така че и това не е крайна диагноза. Така, ако основното ви е да играете, значи може би идва момент за помнение. Момент, за да мислите, има нещо още по-важно. Но това е друга тема. Аз съм тръгнал да се занимавам с компютри от тези времена. Първо няма компютър, програмирахме на Брайт 82. Това е нещо, когато програмирате с SMS. Можете да се представите, значи пишете SMS, имате изтриване назад, и, нали, като кажеш сен, вече това ред не може да промениш, защото това вече е изпратено. Нали. И мислиш преди да натиснеш Enter, защото това е, не може да се върнеш. Програмирахме без текстопредател. Сега всеки смята, че като натисне нагоре клавиша, нали, стрелката нагоре, трябва да ги нагоре на ред. Е, да, да, има направител съм две неща. Нямаше лесен начин да отидеш нагоре на ред. От такива времена програмирахме и тогава беше много интересно, но тогава никой не знаеш, че ще има софтуерна индустрия, ще стане Google, ще стане професор на бъдещето, тринкери-минкери. Просто си бяхме заредили една групичка, имахме кръжок по програмиране. Едно клубче, където се събирахме, то беше там през уния години партията, не знам дали какво, най-вероятно не помните ли, но са ви разказвали тях, имаше пионерски дом, пионерчета и чандарчета се събираха да правят разни неща. Едното беше да програмира, другото беше да правят, така, да кажа, корабчета, имаше танци, имаше не знам какви, от такива времена съм тръгнал. И много се зарибих, страшно се зарибих и към нея. Това трябва да може да пресе. Аз това трябва да се скарвам клапа, това е толкова интересно. Аз трябва да стана инженер, бях сигурен още от малко, че ще стана инженер. И станах, но според моето определение за инженер. И когато съм бил в технически университет и няма да го коментираме. А тръгнах в олимпиадите, тогава беше един страхотно състезание. Значи събирахме на и ми давах един правец и казваха, давайте сега, ето и задачките, имате 4 часа, пишете. И аз четвърти клас, нещо дисквалифицирах един петокласен, защото там нещо възрастовата граница не била правилно сметната. И аз станах трети в България на първото ми състезание извън Велико Търново и много се вълдушил. Вау! Сега ще ги мачкам, сега ще стана много добър, сега ще направя изобско нали, напредване. Пишех на Basic, пишех по програми от 30, някакво от 40. Въобще бях голям програмист в четвърти клас. А в пети клас се научих да правя на рекурси и рекурсивни алгоритми. Някой знае ли какво е рекурсия? Добре, който е ходил на училище, знае какво е рекурентна формула. Нещо, което ползва себе си от дефиницията си. Например, таблото е структура данни, която представлява един елемент, който има наследници, които са също дървета. Ето и рекурсия. Както е? И всички задачки прави с рекурсия и бях стигнал 95-та година до Балкариадата, Варна, която беше, съжаление на национален отбор. Там бях на последно място на Балканския философ. Абсолютно предпоследно. И въобще така не бива и трябва да напреда. И тогава нямаше интернет. 95-та, някой може да си има, няма, нямаше. Масов интернет се появи 98-та, 99-та, 2000-та, там бяха демощи и такива работи. Може да пълна такива времена, това си интернет както по-късно, с някакви кодове.
Ходихме по олимпиадите и четяхме в библиотеката руски книжки. Знаете защо руски книжки? Защото руснаците пиратстваха американски книжки, превеждаха ги на руски и нали, с абсолютно така изплатени авторски права, в момента Китай се случва. И имаш това. Ходиш в библиотеката, четеш, след това ти ще пробваш. Някой път в началото. Въобще бяха други времена, но от някъде аз си бях западен. Всъщност и брат ми се занимаваше с програмиране и се вървяхме заедно. Той си беше 3 години и половина по-голям от мен. Ние си вървяхме заедно, решахме заедно задачи, бяхме долу-горе на едно ниво, само че аз имах едно предимство. Състезава се, но ако той състезава за всеки клас, аз със себе. Не долу-горе за еднакво знание и много често печелих медалите и така нататък, така нататък, така нататък. И лека по лека стигна до първата си крачка към образованието, която беше да направя списание за програмисти. Списание, което да публикуваме задачите от олимпиадите. Защото какво правим тогава? Отиваш на олимпиада, отиваш на състезание и ти дава задача. Супер! Решаваш там 5 часа, не успяваш. И питаш преподавателя, а как се решава това? Така. Ти лук ли си сега ти кажат, че аз за година правя мисля много задача? Такова беше живота, наистина. И аз знах на протест, след всяко състезание, събира хората, отива да гледа класирането и са първи и викам, това нещо, кажи ми как се решава тази задача, това ни е лист. Аз записвам, запомням, къде ще пиша и публикувам безплатно по интернет. Това път дали не беше 98 тапка по тези времена, пращах ли по имейл, имейла беше с звъниш един телефон, свързваш се с модема, получаваш си почтата и дискаректа, защото на всяка минута ти взема пари. Не беше вярно. И така тръгнах аз към образованието. След това почнах да обучавам колеги. Към добре, хубаво, аз съм стигнал някакво ниво. Там справям се. Дай да вземем да помогнем на приятелчета. И в Търново се организирахме школа. Е така, просто както между другото, тук ваша колега Слава подел така инициатива, което много кейси. Това е някакъв път готин. Ако знаеш нещо, не го задържай за теб. Аз съм казвам София. Дай ми всичко. Това се отплаща по един друг начин. Не е нужно да се отплаща с пари. Парите са нещо, което идва като страничен ефект, когато даваш нещо стойност на хора. Колко повече даваш, толкова повече включиш по някакъв друг канал. Така е, свързана е с темата по някакви не съвсем описани от физиката и другите науки. Канали го има. И тогава правихме, аз спомням как се събирах на един апартамент, бяското и дъска. Бяла дъска с фломастри и с гърбище. Не, туалетна партия по-добре, нямаше повече. И обясняваме някакви задачи и някакви неща и се готвихме. И в един момент се наложи да се преместя, защото аз нямах амбиция за чужбина. Бях ходил нещо, не ми беше харесало. Реших, че тук ми е място, не знам, нещо тегаш към България. Може да вляза в едно и тези такива по-големи сериозни университети, защото там взимаха хора се такива неща и продължава да го правят. Щяха да вземат. Трябваше малко да се напъна за английския, но вярвайте ми, много чайно. И така, един той път трябваше да взема. И тогава отивах в Софийския университет. Супер, яко, викам, леле, там ще науча сега програмиране. Търново, нали? Там самичък, нямаше от кой да уча. Това, наистина, много добре беше учил си. Брат ми уча от мене. Долу-горе имаше още трима, които разбират това, разбират дълго програмиране. И долу-горе това беше цялата общност, нали? И тримата в момента са много, много сериозни девелопери. Как? На ниво. Но нямаше общност, нямаше нищо. Не знам сега как е Бълбоград, колко са хората, където наистина разбират по време, може да учите. На мен това страшно много ми е случи. Тук сега така да си се върте, в край, там се случил. Близо и на първо занятие, един за спала дядка, седи като вишир, показва теория. Викам, леле, ама аз не дълго уча програмиране. Той викам, че? Ще стигнем и до програмирането. Фундаменталните знания! Доказателства! Отзад казва, безкос! Значи там залка беше много добре. Защото можеш да се влезе и излезе отзад и можеш отпред. И всъщност, който е по... Нали, има по-силни карти, влиза и за отзад, който по-отпред не записва. Стоеше и аз трябва хора.
И се спомням как ходят мислите и преподавателя вика, аз тебе не познавам, аз така и аз, аз и аз тебе не познавам. И той е някакъв шашъл, вика, той като такъв намал и... И така, много сдърпване имах, но успях завърша с 5.90. Да, няма да кажа, че аз оценки сам си въпи, защото аз почнах да се преподавам паралелно. Това е абсолютно нелегално. Обаче, вечно злобно, защото да видаш някой лицензен преподавател, който ти се оценява, че ти може да дес първи. И му ставаш асистент. И влизаш в клас, дори на упражненията. И това си беше така регламентирана практика. Аз влизам на упражненията и показвам на хората как се пише код. Ама така както аз съм го писал 10 години преди това, защото тия неща, които ни учихме на първи курс, аз бях научил 4, 5 и 6 клас. Общо, ето толкова. И в момента това, което преподавам в софт поне първи 6 месеца, са нещата, които аз съм научил до 4, 5 и 6 клас. И един ученик сега на 6 клас, ако е добър, също ги знае тия неща. Просто нивото ми е много мислило, че нещата да не са да го оправдаваме. Това е положението. И така, завърших бакалавър, след това ли към мен, това много лесно беше. Дай сега ще запиша магистър, записах и магистър, тогава е още по-лесно беше. Изобщо не бях ходил, направих 3 проекта, 4 там, 2 теста и завърших. И викам, добре, сега ще запиша докторатура. Да, бе, да, в общежития, да, попълни за стола, голяма. Супер готово и бях даже докторант, клава сам на стая, имах телевизор да изпълня на студентски град. Чудно, върха да се отгледа и записах PhD, там се кажа готово. Казах, че трябва да правиш нещо, което никой не бъде правил, да го представиш по мастерски начин, да правиш публикации, ама те не трябва да са смешни списания български, трябва да са сериозни, ама те уния в чужбина четат и като нещо не е наред го връщат. И така 6 пъти. Изкарах го, нищо интересно, ще ви кажа между другото за дипломите. Моето мнение е, значи, те са страшно важни, защото без да имаш бакалавър, не можеш да запишеш магистър. А без да запишеш магистър, не можеш да запишеш доктор. А без да запишеш доктор, не можеш да станеш доцент. А без да станеш доцент, няма отговор. Трябва да стана доцент, не знам. Аз станах между другото, не си признавам, обаче да ме направя. Един колеж. Както е, това е една паралелна реалност, дипломите. Това какво ще работиш, каква стойност ще даваш на хора, колко ще се успешат. И това какви дипломи са две паралелни реалности. Както човек, кой е на работа, това има професионален живот. И вкъщи има там семейство, да не знам, приятелки, деца и т.н. Това е друга реалност. И едната не дефендва на другата. Ако си успешен на работа, може да не си успешен там. Следва и няма връзка между дипломата, образованието и професионалното развитие. Това е моето мнение. И тия дипломи, дето съм ги взел, за нищо да ми трябва. Освен, че не знам, може би като удъртение не става за нищо, може да става да се приема. Сигурно, няма не. И пък, никой не знам. Няма за какво. И аз обаче имах паралелна реалност. И тя беше да работя да се развива. И моят съвет към всички, които искат да се развият, които искат да получат нещо в този живот, е работете. Работете не означава да работите само в фирма на заплата. Да правиш един проект в къща, това е работа. Да организираш конференция е работа. Да направиш вестник и списание, това е работа. Да направиш един проект в GitHub, open source, това е работа. Всяко нещо, в което ти влагаш усилие, постоянство, за да получиш някакъв резултат, това е работа. И ми е много смешно някой като каже, ма те в тази фирма търсят с 2 години опит. Как аз ще имам 2 години опит, като не съм работил? Нали стане са фирми в кошката? Замислете се, всички фирми не искат хора без опит. Нали така, хора? Всъщност. Айде, примерно там. Интересна ли е темата, какво ще работи един ден? На кой му интересен? Добре, значи би трябвало да обсъдим това нещо. И отваря ли сте сайт за работа? Да. Какво пише там? Търсим някой с 2 години опит, нали? Е, добре, откъде имам аз 2 години опит, като съм ученик? От никъде. И отговорът е, добре, не? Значи, откъде идва първия? Ай, ти ако почнеш работа, след 2 години вече имаш опит, нали така? Обаче някакъв почнеш работа, защото не си имал 2 години опит преди това. Значи има нещо бъдливо. Загадката има разрешение.
И разрешението е, че опит не е непременно да си работил на заплата. Опит е всяко едно нещо, което ти си правил, докато другите са пили ракия, ходили са в чата по улица, повръщали са 3.16 в градина. И аз съм направил. Просто не го правя. Просто повече работя и по-малко правя в повръщане в градина. Знаете, това няма лошо. Всичко човек прави това всичко. И така аз работих много фирми. Първо, лятото преди да стана студент, стана ясно, че нашето семейство беше много бедно, нямаше пари, ядяхме манджа в прас, ядяхме бяхлопа на супер, но тия не искам да се вършвам в тия времена. Долар беше 3000 лева и... Помните ли? 3500 беше. 3500 беше максимум. 91 за коя година беше. 96-та. Да. И в тия времена ние ядяхме картофа на супа, ходихме пеше до село, ходихме с влака там до едно място, там до село малко пеше, защото нямаше автобуси, и да ни заколят една кошка, да може да ядем за все пак, за да ни такова протеините, нали, да не пукнем. Изкарахме този период и в този момент аз казах, аз ще учих София. И вкъщи стана, как така ще учиш София, ние нямаме пари, това е невъзможно. Стана ясно, че аз или си намирам работа, или не уча в София. Си намерих работа. По-дълго да го правя. Тогава брат ми работеше на фирма и фирма, първата фирма, консалтинг. Това беше един социализъм там. Те не искаха много да работим. Аз бях чашка, как ми плаща да се плаща. Много няма работа. Първи месец ми казаха, знаете, ми уже че оракъл. И такъв, добре, получих малко оракъл. Втория месец ми казаха, по-нататък ще имам проекти, на третия месец ми дадох един проект, написах малко, абе, не сериозна работа. След това се преместих в Мусаласъл, точно за това. Не беше добре, обаче аз не мога, не се чувствам добре, ако някой ми плаща и не върши това. Не знам, на някой от вас може да му е странно това нещо. Но аз не бих работил на висока заплата работа, която не му е. Бих работил на ниска заплата работа, която не е. И отидох в Мусаласъл, сигурно знаете, да. Фирма и ден днешен свързваме много добре. Бяхме в един блок, първия ден отидох и ми казаха, че това е бюрото, ето ти отбеха, ето ти инструкциите, сгуби си го. И тя, вау, дядо! Тук си си стартапър и нещо. Големите фирми, те не се дадат. Човек си мисли, че всичко е дарено на нея. А малката фирма, там правиш всичко. Та няма дизайнер, ти си дизайнер, няма кей, ти си кей. Нямаш счетоводител, ти си счетоводител, няма дърводелец. Ти си дърводелеца. Ти изгори лапата и си я смееш. Е, после го села порасна, нали? Мисля, че в момента хората се появяват. Просто дам някакъв пример. И след това работих в някакви други фирми, технологията беше много вътрено. Там е много социална компания. Това ще и то не става. Ете ви, кой да е извършете ви? Кой да е? Това не е казвам да стане. Ще стане следващия месец. Единствено следващия месец. Ставам просто по-дребен за. И се оказа, че наистина много е пъстра. Не знам дали всички проекти са така сега да не върху да дадеш технологията. Нали? В нашия проект така беше, така беше много готно, но не так ми ще ми стигаш. И аз чупих и почнам да пиша книги. Викам, не, аз ще върх курс, аз върх курс в ФБИ. И всъщност това беше интересно, с което се занимавам. 2004-та година наградиха там на дефилма за някакъв много инфлуеншъл човек в IT сектора и тогавашния президент Първаров. Ми връчи наградата Джонатан Асъл. Много се зарадвах и аз тогава реших, аз трябва да правя това, което ме вдъхновява. Това, което ме вдъхновява, мисля, беше да преподавам. Значи аз ходих на работа, скарах някакви пари и вече правих курс, на който в ФМИ да преподавам. Ходях на някакви други неща, правих кръжоци, правих състезания, жури бях по състезанията, първо, треньор бях, какво ли не. Аз имах два работни дни. Първият беше на работа до 7 часа и вторият от 7 до 1 правих нещо друго. Правих си проекти, учих разни неща, какво стана е. Така, нещо. Учих разни неща, правих курсове, правих тестове, правих задачи, правих изпити. И вдъхновява други хора, е по-късно се сети, че мога и книги да пиша. И се запълни почката. И така, наистина, един ден
стоя и ме пита за 168 път един колега. Кажи, тук искам да отпрограмирам. Коя книга да прочита? И аз отивам в една книжарница на отмен. Добре ти, отварям, абе няма книга, която му препоръчам, за която да душичката след това да не ми казва, ти прецака човек. Няма така книга. Има книги за PHP, няма да учиш как се прави на всяка. Той ще обясни алгоритм. Има книги за C++, там ти обяснява темплейтите в C++. А кой ще научи да мислиш? Продължавайки така, се казва, добре, явно трябва да пишем това въпрос. Трябва да пишем книга. И беше голямо приключение. Първата книга, която писахме, беше .NET, всъщност. Тук сега малко читнах, едното ми е дипломната работа. Това го писах като поредица от статии в едно специалие и изгубих тази книга. Но другите успя да мотивирам екип от 20 човека. На принципа ще пишем по една глава. След това да ви кажа какво стана, всеки написа по една глава и трябваше да го е записала, подредбата на начин, на лист и така нататък. Та, няколко хиляди страници да се предлагате ми. И сега готини книги. За жалост, .NET Framework, версия 1.1, ако някой е ползвал, значи не сме отдавна бизнеса. Сега сме на 4.6 и на 4.7, ти от нещата. Та, писахме нови книги, на принципа екип от доброволци, всеки пише по една глава и накрая сгубяваме. Но ако не стана, най-съм горд от тази книжка, между другото имам донеса с 5.6, която основа да програмирам, че тя е фундамент. Това е нещо, което аз на 4-ти клас учех, когато беше на Паскал, за текст и други езици, което е валидно до ден днешен и което вярвам, че след 15 години това ще е валидно. Защото принципите на писане на код, те са едни и същи, както има код в България. Принципи на обектно ориентирано програмиране, както има там и за някаква година, са едни и същи. Сега се появи функционално програмиране, един и същи са принципите. И всъщност, човекът се научи да мисли като девелопър, да мисли въобще логическо, просто ще казваме. Той е само универсален OS. И така, междувременно преподава. В първи курс стана асистент. Тук е Натана бил преподавател и казва, ай, викам, че е сходно по олимпиадите. Да, тия неща знаеш ли ги, викам много по-добре, отколкото. Добре, това за асистент. Какво значи асистент? Ами ходиш там и помагаш на хората да си решават задачите. Супер! Беше много гадно, знаете ли защо? Защото упражненията бяха с 7-15. Съм ходил ужасно пиано, ужасно не да спал. Все пак първи курс е най-пиянският категория въобще в живота. Който е бил студент, ще го потвърди. Няма по-голяма. То не бяха дискотеки, това не бяха купони, не бяха повръщане от 8-я етаж. Човек трябва да си живее това херал. Не мога как ще съм горд с тази част, но то се става. И след лято е в 4.48, като трябва 7.15 да си там, беше много кратко. И с това ние решихме да си направим собствен курс. Вау! Тия ми търсих Java програмисти и нямаше. Никъде не се учеше България Java. Говоря за 2001 година. България Java не се учеше, не се преподаваш и се търсеше страшно. И аз казах, не, това трябва да правим. Да правим курс, за да се са 400 души. И факултета спука, то няма грени по БР, няма такава сала. Най-главната сала беше 130 човека. И идваха там на записване, какво ли не. Мина този курс, правихме курсове по алгоритми, тогава пак правихме беше дел тази инициатива. И леко по лесна, всъщност FMI стана най-доброто учебно заведение. Знаете ли защо? Ами защото позволяваха хора, които работят и които нямат висше образование, които могат да преподават изборни курсове. И всъщност позволиха хора от индустрията с реален опит да донасят знания. Нещо, което от години само на приказка имаме. Ма виждате ли как ще направим връзка между индустрия и университет? Как ще направим връзка, когато ти искаш човека да има професорска титла, за да влезе в клас? Според мен е закона ни пречи. И всички, които го правят готово и успешно, просто игнорират закона. Ма, софтуерен университет е овде, частни фирма, не са на университет. И това не позволява да правим истинско образование. Всички къдърни частни академии не са университети.
Надявам се някой ден да се реши това проблем. Доста протестирам и вдигам шум, но леко. И така, преподавах, после Софийския университет, после технически, пък на български, пък на английски някакви курсове, от технически анализоника, защото ни поискаха подход и ние им дадохме. И анализоника се срещнах с заповед, беше много мислен. Нещо, защото дойде там един декан и каза, но тук на наша територия обучавате студенти, аз тук да. И ги обучавате безплатно, да, ами това е чар услуга, тя се заплаща. Така е чар услуга. Да, те виждат, че сте готови от юда, кога се заплаща фирма. После за работа, значи това се плаща, това е чар услуга. Клубът на добър персонал, 6 милиона на месец, не е той аз. И той се ги хранише там, та феодалната структура, за която говорят много хора, и видял съм лъжи. И с това лека по лека се отдръпна и казва, добре, какво правят ти университети? И ние ме казва, 2 часа седмично, другия ми казва, по-често, човека не може да запишеш. Третия ми казва, дай 6 милиона на месец, за да ти позволя безплатно да ги обучаваш. И да се отделиш от времето, и да издържиш собствен транспорт, и да си платиш, за да си там, да донесеш лаптоп, проектор, и ще ми ползваш залата и тока. На зимата и парата, трябва да си плащаш. И така. И аз си викам, дай да го направим на фирма, дай да го направим извън университета. Ограничават ни, пречат ни. Аз искам тогава хората да учат по 8 часа на ден, а не 2 часа на седмица. Нали виждаш ти разликата? 2 часа на седмица, сега ще учиш програмиране или нещо. Кога ще учиш архитектура за 2 часа на ден, на седмица, или кога ще станеш лекар за 2 часа на ден, на седмица. Не става, не става. Големите неща стават към ваше. Ще направим академия. И 2004 година почнах да направим Национална академия по разработка на софтуер. Гръмко име, имахме 20 квадрата учебна зала, на която сами си направихме мебели, сами си направихме мрежата, сами си направихме в един столичен квартал, на третия етаж. Въобще беше ясно работа и бяхме, може би, първите, наистина правиха обучение за начинаещи. И ни казва, е така, ще ни хора, които имат интерес на програмира, дето могат, и ще ги направим ниже, ще ги направим изрежи, ще ги направим агиосис. И какво се оказва, те такива няма. То, което може да напише два реда, който се напише и в C-Sharp или на Java, е ги занапарало. И наложи да сменим стратегията и почнахме абсолютно начинаещи. Искаш, не искаш, все едно, така е. Хората, как става това нещо, бе? Shift F5. Така. И решихме, че ще го правим за абсолютно начинаещи. Така. Пускаме на обява, събираме хора, най-добре, че почнат работа, хора по. Елате да учите, учат, правим една група, втора група, трета група, защото те пак 10-15 места беше в залата, тогава нямаше лаптопи, момент беше екзотика, имаш лаптоп, все едно, сега имаш шлема, имаш хеликоптер. Нямаха хората и трябваше да имаме компютри, бяха едни неща. Много трудно беше, защото ние нямахме никакъв опит. Аз не знаех какво е култура. Не знаех какво значи да имаш фирма. Не знаех нищо, ама нищо. Може да програмирам, водех лекции и обучения, нали? Долу аз знаех как се прави. Има голямата идея да обучавам хора. И да ви кажа, никога не бих направил фирма за обучение, и не би станал предприемач, ако може да го направя в университета вътре. Затова, и то там е направено, има зали, има студенти, има хора, които за това са дошли. Само, че нямаш разрешението на декана и на системата да правиш такова обучение, което хората им трябва. И на такова, което на фирмите им трябва. То просто е забранено. Държавните учреждения е забранено да правиш обучение. Това е самата истина през моите очи. Може и да бъркам, може да съм края, но ако не бях, нямаше да стигнем от тук. И така, направихме и обучавахме и трябва да сме там 2004, не знам колко бяха, от 2008 година някъде. Обучихме доста хора, цялата ни страни стана клиенти, и Федерик, и VMware, и SAP, всички големи фирми купуват от нас хора. Купуват, защото каква беше идеята. Идва човек, учи абсолютно безплатно и се ангажира, че нищо му намерим работа. Никакво му намерим работа, вземе някакъв период фирмите на среща, и нали, ние го наричахме, че продаваме хората, а хората също
се намираха работа и получаваха професия. Нали, беше уедна ситуация, тоа се насича и каза, дядо е 8 година и ние бяха около 30 човека, вече имахме 3 апартамента в съседни сгради в един квартал, столичен, там край Мишал, и трябваше да, да намаляваме хората, беше много гадно, защото към аз си направи екип. Това има някакви вече, дето може да преподава, не сам аз, там се дружили сте. И ти трябва да съкратиш, защото няма работа. Фирми ти почнахме да гонят хората си, а пък ние почнахме да викаем латите от лектори, защото не е нещо. Това е, между другото имаше два срива въобще в цялата история, в която аз помня на софтуерната индустрия от 90 и някаква година до 2015. Единият път беше около 2000 година, когато се стъпва Dotcom балона. Тогава имаше няколко месеца, в които не назначават много хора. И вторият път беше 2008. Във всички останали моменти има яко недостиг и невероятен растеж на тази. Така че път се запаля на хората, ще или не ще, ще има бляска в бъде. Просто дори, дори да не бъде. Дори за тия има място в момента. Жалко е, не трябва да е така, гадно е за фирмите най-вече, но за съжаление, дори слага хора да ги работиш. Толкова много са приписани фирмите от недостиг, че, че няма по-право. И така, след това правихме едно забавление, 2008, дай ще правим частен бизнес, сам си един приятел, идеята беше, ще вземем хора, които са много добри, ще вземем проекти и ще продаваме тия хора под найем на тия проекти. И, примерно, клиента плаща там 27 на час и плащаме 10 на девелопера, прибираме 10 и така. И всъщност хора намерихме, проекти не можахме да намерим и това се провали. Така че, да, тогава изводът беше, че всъщност може би, ако някой от вас иска да стане предприемач, ще му е интересно и моите мисли. От първата фирма беше изводът такъв. Прекрасно е, че съм си направил фирма. Разбрал съм как не се прави. Точно това научих. Научих как не се прави. Защото ние се занимаваме с стъпки, нямахме структура, нямахме маркетинг, селска попалка, нямахме нищо. Аз пише договори, продавах, обучавах в нощно време, пращах имейли, ходях по клиенти, не знаехме колко ни е бюджета, нямахме план за 3 месеца напред. Като дойде времето за заплатите, ставаше насъщо пъти са на тия клиенти да платиш, защото няма пари заплати. Аз почвам да звъня да се правя на злото куче, което нали, съм молил на клиента да се плати за нещо, което сме свършили и въобще. Гадна работа. Аз тук научих и смятам, че е полезно човек да направи една фирма. Без да има очакване, че е успешна. Стана успешна, супер. За мен тази фирма не беше много успешна. Тя беше просто една стъпка да се научиш. Това, което съм научил, аз разбрах който като е 90. Аз разбрах, че всъщност не трябва да върши сам цялата работа. Аз разбрах, че е важно да имаш менеджмент. Разбрах, че трябва да имаш подходящи съдружници. И най-голямата капотия, която правят програмисти, въобще хора, това е аз съм много добър програмист, беше много добър програмист, значи това да ще направим фирма. Това е най-тъпото нещо, което може да направите. Най-добро е. Ужасно голямо потие. Защо? Защото на теб не ти трябва втори програмист, ти можеш да си вземеш на заплата. На теб ти трябва някой, който прави това, което ти не можеш. Кой ще прави маркетинга? От двамата програмиста кой? Кой ще прави продажите от двамата програмиста? Той, който пише по-добре на асембля. Кой ще прави договори? Кой ще мисли за бизнес развитие? А кой ще поддържа офиса и т.н. Кой ще е менеджер? Не ви трябва да са дружни втори програмист. Или все едно представете си селскостопански производители съм. Аз съм най-добрият там майстор на царевица в моя регион. Намирам още един най-големия в съседния регион. И двамата ще се направим фирма. Това е тъпо, не го правете. Просто го виждам всеки ден. Типичният случай кой е? Е такива като вас, нали, младите момчета и момичета, научат се програмират и там да правят нещо. Така и дизайн или нещо. Влизат в една фирма, проработват 3 години и кажа, аха, аз много дълго работих за шефа си, сега ще направя фирма и ще разтъпна. Резултатът обаче е такъв. Бачкат денонощно, нямат пари, нямат личен живот и много често се провалят. И се изтекават помежду си. Долу горе това е типичният сценарий, който не е непременно време. Първата фирма е да се научите как не се прави. Ето така не се прави. Има и други начини, които не се прави, но няма да разказвам за тях.
И така, как по друг начин да се прави в един човек и те убеждава колко е яко и колко велика идея има. Ако това не е твоята идея, ти не чувстваш като твоя, не ходи там. Аз не вярвам в тази идея. Аз не вярвам, че това ще проработи. И то наистина не проработи. И до ден днешен тази фирма има, и до ден днешен край това, ама не е направила голямата работа. И след това какво стана? Те велики бяха тени, бяха обучали екипи за тях и бяха доволни. И въобще 2008 година, когато стана голямата история, аз половин година се занимавам с тази фирма и с другите там ни проекти, с мене. Софтуери, както да е. И тогава те велики казаха, ама ви, много от обучавате хора, не искаме да растем. Ние нямаме кой да работи при нас. Ма толкова много нямаме, че направо спираме бизнес. Както всяка една фирма, но днешно да. Аз не знам да има фирма, която всъщност има две-три фирми, които нямат недостиг на хора, и това са фирми, които имат академия. Всъщност. Защото да имаш софтуер на академия, само да е вече на 35 години. Софтуер, не знам да знаете. Не е само да дарим софтуер. И как в България и IT таланци и софт прича, може да 35. Та, в крайна сметка, видяхме се там с шефа на Тилерик, Васко, и той вика ми, ела да правиш това, което правиш, да правиш при нас. Супер, ще обучаваме. Хора ще вземе най-добрите да работим при нас. И почнахме. Взехме по същия стил, като в тази фирма. Едно не гаражче, ми една стаичка за 15 човека, с компютри. И аз нощно време готвех лек, готвех на учебни занятия, там упражнения, домашни, изпити, дървната. Дневно време ги водя. Да, само беше много тежко изнемога по едно време и първата реколта беше amazing. 22 човека на значителни нещо от сорта беше и всички те общо взето едните две години са само един два мълка. Тоест 90% не знам колко процента са все слухари, което пак може би не сте от бизнеса, но това е ексепшнъл резултат. Това да му назначиш 10 човека и 9 от тях да работят дългосрочно, да не сгрешиш, е абсурдно високо. Да, какво правим да и почнем да отимата? Идват, ела да учиш програмиране, учиш там 2 месеца, яко, домашни и всичко. Изпит, който продължи, който успее да вземе изпита, продължава, който успее, чава. Учим ги още един месец, пак изпит, който не го вземе, чава. И така, почнахме от 2-3 групи по 20 на 15-20 човека, 20 няколко, и накрая остана по 20 на. Тоест, една четвърт, една пета завършиха. И до ден днешен, нали, даже сега рейтинг, рейтинг е по-нисък, защото тогава ги подбирам, имаше интервюта в финала, сега взели всички, за да дадем шанс на повече хора. И това нещо работеше страхотно, минаха хиляди. Там се научиха на няколко неща, не е. Абе защо? Научихме се, че усилията да обучиш 10 човека и да обучиш 250 човека са една. Просто трябва да дадам зала. Защо? Защото най-добрите ги правиш асистенти и те ходят да помагат. Ще кажете, нали трябва индивидуално внимание? Да, трябва. И то се получава така. Винаги имаш топ хора в класа, винаги имаш някой, който го знае. Пускаш да бъдеш асистент. И той модел скалира, ние там разработваме. Модела за масово обучение на програмисти. Нещо, което аз безкрайно вярвам. И затова всички проекти, които правя на последък, са мащаб. За мен не е интересно да обучат 3 човека или 12. Виж, 30 хиляди, това е предизвикателство. И така, хиляди почнахме едната година с зали за 20 човека, си това е житлина, но тя не тя се дава зала. Има 600 кандидата и 20 места. Отправяйте. Да, може да вземеш 200 най-добри. Защо не вземеш 200 най-добри? И направихме по-големи зала. Направихме зала подобно на тая. След това още една, след това още една. Преместихме се в още по-голяма място, взехме там нова младост. И така, лека по лека, почнахме да приемем 1000 души на прием. Нещо, което в момента за софт, ние го правим всеки месец, тогава беше вау, 1000 души на входа, 5 други от 200 души започват да програмират. И след първия изпит остават, примерно, половината.
Това беше революция. И до ден днешна си революция. Това нещо промени цялата екосистема. Това промени цялата софтуерна индустрия. Това така да фирмите, че всъщност вместо да мръкнат, че няма програмист, какво да си произведат. И в момента има 35 софтуерни академии. Всяка по-сериозна фирма си е направила по един или друг начин нещо като академия. И така, спечелихме да сброя много награди, то не беше това е наградата за образование на президента, не знам с какво. Това не е интересната част. В крайна сметка, какво се случи с Тилерик? Ами, готина фирма, почнаха да я продават в един момент, станаха страшни промени вътре. Аз си го правя софтуерен университет, което беше одобрено, софтуер не трябваше да стане вътре в Тилерик. Това беше проект, който беше одобрен. Аз бях намерил, всъщност никаква правила, обичахме хора, бяха и професия и работа за около една година. И аз с тия хора, вместо да ми ходят, защото те бяха студенти от технически офис. И те какво правяха до и сесията, изчезват за един-два месеца, не може да ги намериш, прецапват се обучението, падат им резултатите, скъсва да ги поискат и ги губим. И аз си казвам, добре, ти хора, защо? Ми се вземат дипломата при нас. Защото аз винаги съм се задавал въпроса, защо човек ходи в университет? Айде задайте се до сега и защо човек ходи в университет? Преди университета може нещо, след университета може нещо. Какво иска да постигне по пътя? Какъв е аутхама? Какъв е резултатът? И знаете ли какво ме отговарят повече? Искат да се подготвят за започване на работа. Това не е основната причина. Ами ако това е основната причина, защо не го правим? А ние в Тилерика, къде за да това правим? Подготвяхме ги да започват работа и започнаха наистина. Всички, които завършват на 96%, защото другите не търсят работа, започваха. И си казват, добре, не, значи ние тези хора трябва да е дума. Нали това е университет. И отидох и намерих един университет, случайно не става, който каза ми, супер, аз ще ви издавам дипломите. Учите една година при вас, една при мен, и дам дипломи. Викам, супер. Мина през ръководството, на Тилерик, одобрено, не викам и изведнъж, стоп, не, няма да правим край. Така. Обаче аз вече съм бях запалил с тази идея и си казах, не, хората не трябва да прекарват 3 години или 4 години в техническия и накрая да излязат и те първо да прекарат още една-две години да се научат да работят. Това е грешно. Това не трябва да трябва. Обаче те искат да отидат в техническия, защото мама е така, че се кажа, че трябва. Еми добре, дайте да им предложим и диплома. И това беше много идея. И в Тилерик така и не можахме да се разберем. Мен почнаха да ги купуват колегите, знаете, там едни хора бяха наредени пари, инвеститорите трябваше да ги купят, крайна сметка ги купите, знаете цялата история, там сделка, най-голямата сделка, файт индустрията, нали, супер! И те си бяха прави за себе си, не могат да се занимават там с някаква академия и софтуерен университет, когато имат 300 милиона да се направят сделката. И почна да се разтурва академията, да казват, ама не дейте приемат от това хора, ама не дейте прави това, ама не дейте прави това, ама не се трябва да се спре, ама не сега не може да правим университет. И аз това се наложи да се тръпя, аз кой няколко месеца с нежелание на работа. Аз не мога да ходя с нежелание на работа. Това значи, че нещо, аз не се чувствам добре. И се наложи да напусна. И всъщност, като напуснах, почна да взема четвърт по-малко. И бяха си. Така че парите не са за мен измерително успеха. За който парите са измерително успеха, според мен той ще стигне до някакво ниво. Но няма да направи истински големи някакви неща. За да си успешен, трябва да даваш стойност на много хора. Или голяма стойност на малко хора. Трябва да даваш максимална стойност. Тоест, максимално много хора трябва да имат полза от това, което правиш. Това е за мен основен принцип в бизнеса. Или правиш страшно много стойност за един човек, или правиш по-малко, но за огромно количество хора, или най-добре за много хора, но това, което аз трябва да правя. И парите идват като резултат. Е така, без да го търсиш. Аз не търся пари. И никога не съм търсил. Винаги съм гледал как да дам повече стойност. И това беше много странно за много хора. Аз като съм намерих съдружник към софтуни, да прехвърлим вече на страничката към софтуни,
той човек пише, а, парите, ясно. Не, ние трябва да го обичаш. А не, не, трябва да правим планове. И така добре, че се намери човека да ми се запари, защото аз съм страшен делист и дед се вика, много неща не ги би се обидна с гледна точка. Мисля го това, че ще е ясно. Мисля го. И този начин е всъщност революцията. Който напоследък, като чета и в някакви бизнес книги, те казват, давайте стойност, не е целта, не е да даваш пари, да изкарваш пари, както е било преди 15 години, това е било изменител за успеха на организация, давайте стойност. Дайте на някой нещо, което е нужда. Решете му някакъв проблем. Това е за мен най-важният принцип в предприемачество. Да намериш проблем, който можеш да решиш. До тогава ще има и хора, които искат да ти платят, за да намерят решение. Такива проблеми има много. Ако някой, например, реши проблема с батериите, за телефоните и за колите, да зареждаш веднъж на 3 месеца, ще стане най-богата на света, например, ето един проблем. И това ще даде стойност на милиарди хора. Нали? Ето ви един пример. Ако направите поредната Википедия, защото има такива стават, както идеи, бяхме на там на един отчета, които супер старателно, обаче правят просто една по-хубава Википедия. Това за мен беше загубена кауза. Окей, ще направя толкова, но те не могат да я направят толкова известна. И толкова голям, колкото и в теле. Първо значение. И така, какво направихме с опитни? Ами, целият опит, който бяхме друг в обученията, решихме да го направим на бизнес принцип, така че да обслужва цялата индустрия. Защото при това, стилери, обучаваме ни хора, най-добрите почват стилери, дори по компании. Фирмите това нещо го искаха, така ни няма ли съм да се направи себе къде. Направите една нещо по-друго от вас хора. Хората казват, ама не искаме да учим. Дайте ни шанс. И така, ние направихме собствени, ползвайки това модел за масирани обучения и лека по лето го стартирахме март месец 2014, ни беше първият прием. Записах се там някои стотни хора, от тях минаха приемните изпити малко по-малко и се чул около 700 и беше първи. Сега вече имам 5000 студенти. За втори път завършват. И беше много трудно, защото ние почнахме почти без пари. Трябваше да не е екип, трябваше да правим учебна система, защото не може да работим с Google Docs и Excel. Хората трябва да се теглят от тях. Трябва да се гледат дяволите, те трябва да се ги предават, трябва да има система за проверки, за тивор, за спойде. И всъщност аз се задвижвам от тази идея. В един момент бях събрал един пари и казах, имам някакъв пари за половин година, до половин година трябва просто да изкарвам нещо, защото иначе нали, няма как. И тогава разбрах, че всъщност това да правиш нещо безплатно е много важно. Но падя на стойчето. Телерик, всички курсите бяха безплатни. И продължава да са безплатни. Ева е супер доста. Обаче представете си, ако е телерик, закъса финансово. Знаете какво ще стане? Ще спрати курсовете, естествено. Естествено, че това ще стане. По-друго не стане. Ако ти нямаш пари си платиш, то като курсове ще правиш. Ще решиш от по-маловажните неща. От тия, които са ти най-телерик. И всъщност, ние решихме така. Еми, те ако плащат по 100-200 лева на семестър студентите, имаме 500 студента, но тук това прави един приличен бюджет, за това се плати. И за зала, и за лектори, и за всичко необходимо. И се оказахме прави. Наистина беше много, много трудно в началото. Нямаме зала. И аз вярвах, че когато даваш много стойност на много хора, вселената се оплаща. Беше супер нелепо и странно. Аз бях сигурен, че се намерим зала по лесен начин. И точно това става. Не знам как става. Един ден ми звъни една бивша колежка и казва, тук трябва да свържиш един собственик на фирма. Викам, за какво? Ами иска да даде зала. Аз викам, добре, къде е залата? Кажи ми да. И аз казах, не. Мисъл, това е абсурдно. Това е едно в Драгичево. Мисъл, това е в Арикей. Извън собственик. Абсурдно. Обаче това ми казва, аз просто чисто много сграда, как ще не дам безплатно. Аз викам, какво като ми е дайте безплатно, аз как ще накарат хората, кой е това? Той, аз ще ви е оборудвам безплатно, какво ви трябва? И аз викам, добре, ще отида все пак да я видя.
И човека наистина, той се пречеше от това, което прави. Той беше страшен проблем да се намери на друг. Мисля, че ще му кажа много. Но той ни даде една зала, която е огромна, 500 квадрата, която е оборудвана за негова сметка. С всичко. Маси, проектори, столове, кабели, всичко там е. Кейки. И ни даде да я ползваме, казвам, чета, ви правите нещо готово. Ние сме фирма, аз сме просперирали от сняга. Имаме възможност, ще ви помогнем, което ми направи едно страшно впечатление пак. Много рядко има такива хора. И така тръгват ме. Сигурно, щяхме да бъде някъде да познаем. Това щяхме. Много ако не беше. И наистина Хаджи Димитър се оказа гадно място. Без час половина от себе си трябва. На практика хората не искаха да идват на занятия, защото има далеко. Но ми изкарахме една година там и сме много благодарни. Да. Аз вярвам, че когато правиш нещо готово, когато даваш много стойност на друго хора, по някакъв начин ти се връща. По този начин абсолютно невероятно не очаква. И така, какво правим в Солто? Ние към момента, около 1200 активни студента, това са хора, които са се взели кредитни изпити и са първи, втори или трети курс, и които са студенти, в смисъл не кандидати, не записали с един клип на бутона. Това са хора, които са или на стипендия, или са дали пари, и освен това са вземи приемни мисли. Което е доста силно, доколкото знам, ви сте в МВЕ 400, дали на година. Ние сме доста по-големи вече. Може би колко са ви се етническия взети заедно, но тия специално са нещо. Но това не знам дали е правилният измерител. Правилният измерител е, че всъщност хората вече имат избор. Дали да се насочат към практическо обучение, където да вземат професия и работа. И помежду другото диплома за висши както при нас. Или пък искат да учат по-прави неща, защото ние ги даваме. Ние не даваме теория на дезамбутиране. Ние не даваме диференциално уравнение. Който иска да учи това, окей. Ние на свобода имаме избор. Много хора ми казват, но ти не ги учиш на фундаментални знания. Аз ги уча на това, което ми трябва да започва от работа. И не ги лъжа. Някой да ви е казал, че ще уча на ядърна физика. Не. Само, че ви отивате да учите софтуерно инженерство в Перми. И там да лъжат и ви казват, че ще учите софтуерно инженерство. Само, че получавате диференциални уравнения. И аналитична геометрия. И получавате числени методи. И получавате бахаматови пространства втора част. Което е готово, ама не е за софтуерен инженер, не може да е за други хора. Теоретична механика в техническия получава други. Знаете ли защо? Защото просто там професор Иванов няма часове, а професор Иванов е човек, който гласува учебната програма. Просто системата е сбъркана. Те не са виновни тия хора, системата просто ги кара да се разбират. Защото ако беше пазарна икономика, ако беше честно цялото нещо, просто схемата ще беше да накара или тия хора почнат да преподават програмиране нещо по-практично, или щеше просто да ги изгони тия хора. Аз, например, защо не съм наел професор по диференциално уравнение при мен? А наемам хора, които са ученици и студенти, и съм върх, че от моите преподаватели, аз съм единственият, който има висше образование. Нито ли от тях няма висше образование? Няма. Това е страшно ценно. Това означава, че са хора, които са умни, работещи и които са оценили, че човек трябва да може и да знае, а не да има диплома. И в крайна сметка ние имаме около 150 човека, завършват 40 годишно, т.е. в момента произвеждаме 600 души, ма такива, които са готови. На входа са много хиляди. Предния семестър имахме 3000. Септември, сега в ноември имаме 2600, от които 2000, не знам, 2000 нещо са, от които 800 присъствали почват сега. В 5 града успяхме да направим партньорство, да организираме и даваме напред. Безплатно да започваш, учиш един месец, пробваш, кеф има, продължавам, нема кеф, чао, 0 лева, тост. Тоест ни даваме възможност за всеки път, по някакъв начин да пробва програмирането, да пробва. Това е за сега. За по-нататък може би ще излезем и за програмиране. Може би ще има за дизайн, ще има за
други професии. Очаквам да имаме, ние в момента имаме понад 1000 души на месец. Всеки месец почва безплатен курс. Значи, приемам физически университет, на всеки готова е прият. Ние много готова, всеки месец прият. Пълна гъвкавост. Това нещо работи. Това вече не е идея, не е проект. Това е работеща система, която е доказана и стотици фирми работят с нас. И разбира се, както на всяка е най-големият проблем, че няма хора. Няма кога да обучи. Не всички има това проблем. Кажете ми една гимназия или може би в МАИФ няма това проблем. Там за едно място има 150 кандидата. И в Хазар. Или при нас не е така. Също си при нас има много хора. Обаче се слага. Така че не знам какво бъркаме, бъркаме ли нещо, обществото ли бърка. Моите хора предпочитат да си пият ракия, да си играят карти и поздравления на вас, че сте успели в неделя ден да дойдете, защото такива хора ми трябват на обществото, които да осъзнаят, че искат да правят нещо в живота си. Такива хора, които не само за нашата професия, ние сме само просто един пример. Вие знаете, че няма маркетинг специалисти, няма хора, които да управляват проекта. Няма багеристи на хора. Един колега се занимава с багери и каза, пич, можеш ли да направиш академия за багеристи? Аз бъдам, да, много си на фирма, на това са. И той е като, пич, ти знаеш ли, че един добър багерист преходва от 8 до 14 пъти от един спрямо един халпа. Тоест, една основа на сграда е изкопай за една седмица един добър, един халпа за 2 години може да не успее. Вика, няма багеристи, няма заварчици, не знаете ли какво значи? Дето изглежда уж проста професия. Вече няма никакви. Толкова страшно е станало. И няма решение. Не обичам да давам примери за проблемите. Обичам да търся решение. Имам някакво решение частично за софтуерната индустрия. И колкото и да произвеждам, окей, ще втигнем. Ще произвеждам 2000-та година. Ви знаете ли колко има нужда? Европа има нужда от близо 1 милион IT софтуерни специалисти. България към момента има нужда от 30 000. Значи за 15 години ще ги произведем. Значи невъзможно е. Другия вариант какъв е? Да станем като добрите университети, кавички, които завършват 90%. Не ли знаете, че има и такива? Кога в региона да не видите, те да сравнявате и това, добре, вие обучавате програмисти, те обучават програмисти. Тяхната специалност информатика 90% завършват. А при вас защо завършват 8%? Не знам. Ма наши почват работа. Рекламата е, че наистина дава професия и работа на хиляди млади хора. Аз искрено вярвам в това нещо и вече виждам на практика, че се случва. Мечтата ми е да обхванем всички, които са. И то не е само ние. Аз даже не държа да правя само аз. Да намерим начин хората от деца да ходят, да опитат не само да ходят. Ай ти, това са професиите на бъдещето. Мен даже ма казвам в инициативата и казвам, съм посланник на инициативата и Skills for Digital Jobs. Европа е осъзнала на европейско политическо ниво, че човек, който няма IT умения, той не е грамотен на практика. И всъщност ние трябва някак се осъзнаем. В Англия какво са направили? В Англия скарал всички ще учат програмиране. И понеже няма кой да преподава програмиране, учителката по рисуване ще преподава програмиране, учителката по математика ще преподава програмиране и това се е провалило. Аз нямам решение, не знам какво е. Целият свят страда, винаги си мисля, че само България, тук не било добре. Преди беше оправдание, с намали нямаме компютър. И сега ти имаме компютър и какво? Има ли обаче училище компютър? Да. И в моето имаше, къде бяха чули, при много дни. По никакъв начин не ти помага да преш това нещо. Няма да се. Трябва да се учители. Наистина вдъхновяващи се, които... А защото аз съм учил история, там е една учителка, която толкова много ме запали, че не искам да те кажа. Също става, когато имаме прекрасен
да научиш това програмиране. И така, практика, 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 учене да ставаш разправене. Дори тук с теб преди това коментирахме, добре, ще бъдеш и направи най-лекция. Какво? Какво ще научите ви? Учене да става справене хора. Ако не седите да направите нещо, нищо няма да нищо. Знаете ли колко ски съм гледал? Колко ски телевизията? И първият път, като се качих, съм блъснах един стълб от това. Защото не знае как да направя за бой. И съм малко. Та, ученето с нас прави не. Това е нещо, което трябва по някакъв начин да направим. Дори си мисля за формата на тези неща да бъде един лаптоп и всички правят за това, да е показано като едно направите. Нещо просто, едно сайче. Здрасти, аз съм Пеш от HTML. Ама 150 човека в бутнат HTML, те нещо са научили в края на деня. А вие какво са научили в края на деня, запомнили са две-три ключови неща, които са ви да ми направили впечатление. Окей, полезно е, но според мен практика е по-важно. Стадия в софтуни правим всеки ден. Във всеки един учебен час хората имат задача, която я правят. Има разписани стъпки, с скриншоти, трябва да го проследиш. И първата задача е написана те, че и е добре да си да можеш да го направиш. Втората обаче вече липсва от някои части. Трябва да включиш малко мислене. Последната задача е само мислене. Така че обучаваме това, което хората имат нужда около 4 семестра. Семестъра не е около 2 години е завършено. При нас, като след първата година, повечето хора почват работа, след втората на практика всички, но малко хора завършват. Искаме се да го вдигнем, но не мога да стъпна. Да им пиша тройка, когато са за 2012. Нали? Не става или за 2.00 и не знам какво е решение. Даже мисля, в момента обмисля вариант да се лоха да ги мотивира или някакъв човек, който. Защото какво става идват? 200 души на хора, примерно. И на второ занятие вече са 120. На трето вече са 80. Накрая работа с 12 души. Виждали сте такова нещо? Школата по танци също. Колко хора от вас са проли танци? Колко хора от вас редовно танцуват? Вижте вас. Може би така е пространството. Може би не всички стават програмисти. Не, не е нормално да го очаквам. Тога хора да вкараме не по 1000 човека на месец и 10 000. Вмеденецкото. Трябва място, трябва преподаватели. Около 20 курса учим при нас, около 20 изпитам на всеки курс, ти морци и така, да. Тегът не успеят да ги учат за багеристи. Които не успяват да ги учат за багеристи. Това трябва много истински. Човек трябва да се намери призвание. Аз не смятам, че е грешен човек да дойде при нас и да установи, че не е за мен тая работа. Няма лошо. Човек трябва да разбере дали е за мен тая работа или не. И така, няма какво да ни рекламирам, знаете го, аз искам да ви разкажа моя път и как съм стигнал до това. Учени такива неща, които фундаментални знания, като алгоритми, бехориентирано програмиране, функционално, как се пише код, как се мисли като инженери и така нататък, технологии, уеб разработка, бази данни и така нататък. Нещата, които ще ви срещате, като бягате за работа и фундаменталните знания към тях, добавяме. Все още не е толкова мащабно собствено с разни неща от фонда, как да се приготвя за интервю за работа, как да работя в екип, как да се разбирам с други. Ние разчитаме и на много практики. Истината е, че хората минава им темата за как се пише CV, взимат се там изпита и след това, като трябва да пишат, са забравили даже, че са получили и правят пак същите пути. Кандидатства човека с CV, то пълно с грешки, той учил 36 неща, написал две от тях. Всякакви страшни неща. Та, нямам решение. Решението те в Китай са ги измислили. Просто за едно място, като имаш 10 000 кандидата, със сигурност ще вземеш от подбереш най-добри. Само, че ние в България нямаме хора. Тук се опитват да ме обявят, че се едва ли се днес една от най-разкошните IT индустриални места. Истината е, че ние нямаме хора. Всеки месец идва нова фирма и вика, това е 1000 работни места. Ама няма 1000 нови програмиста, откъде да върши? И аз не знам.
Не знам дали някой ден ще реши това въпрос. Моето мнение е, че хората, които се раждат с талант за инженери и IT специалисти, са по-малко от нужда. Нещо в света е решено. Или трябва да се променим генетиката, или трябва да се променим технологията, така че да няма нужда от толкова много хора. Един вид да направим работи, които правим с нас, един да наглеждаме да работим. Може би и това ще стане, както виждате, в Калифорния вече те са жилите, може би един ден ще изчезнат като професия, защото там карат роботи, автономни коли. И така, цялото съдържание е безплатно, толкова много видео има, което цял живот не може да изгледате, защото като почнете, ти ще създаде много безплатно. Така че този живот не може да изгледате всичките ни курсове, фокусирайте. И който има желание, може да кандидатства всеки месец. Сега ще кажете ви, като сме в Благоевград, какво направим. Две неща. Едното е, тук колегата Слава Пантелов е така основен организатор на това събитие. Прави курс по HTML, за който може да се запишете безплатно. Може и ти разказа ли им две-три думи за това или... Написал съм го на дъската, да се за повече информация може да се обърнете към мен и Антуан, който е тук някъде. Ако имате информация, може да ни попитате и на сайта е описано доста подробно. Така че ако имате интерес, курса започва с съвсем фундаментални неща, така че може да дойдете, не е нужно да има предишно. И второто нещо е да си запишете в собствени безплатно и да пробвате дали е за вас. Но ви обещавам, че ще научите. Обещавам, че ще ви даде възможност. Защото ученето го правите вие. Ако можем ние да го правим, но ще еш да има цена, една там технология, електроник, мозък и не знам как. То може и това да е решение. И щяхме да го обучим. Не става. Става само бачкане. Може да пробвате всеки месец да почваме нов курс. Те, които не могат присъствено, онлайн. Онлайн е, гледате видеята, имате домашни, правите ги, като закъсате, отивате в форума и гарантирано получавате въпрос. Не получавате въпрос, получавате отговор. Нали? Правите разлика между форуми, в които има 200 въпроса и всички са неотговорени, форуми, в които има 200 въпроса с по няколко отговора на всеки, адекватно. Значи част от заплатата на моите преподаватели се определя от това дали всички отговори форма са всички въпроси са отговорени. И това смятам, че това е правилно. Ако учителите почнем да им плащаме по този начин и да събираме обратна връзка, ще имаме сериозна промяна в образованието. При мен е един дасъл, един преподавател. Аз не знам как да ги наричам, защото те някакви са ученици. Просто добри преподавател. Има някакви пари, които съм обещал, и останалите всички са според обратната връзка. Ако студентите са доволни, даваме нагоре. Ако материалите са добре, даваме нагоре. Ако във форма са отговорени въпроси, даваме нагоре. Ако им отделя внимание, още нагоре. Ние събираме обратна връзка и според нея не заплащаме. Ако е много зле обратната връзка, човек се тръгва, това е ясно. А кажете ми учебни заведения, в което някой се тръгнал за непотърност. Аз не знам това. Не, сериозно, не знам това. Не е въпросът да хейтвам, а въпросът да стимулираме тия преподаватели да се развиват. Що аз не вярвам, че те са олигофрени. Те просто нямат причина да се стараят. Това е. Те не са тъпи, вашите учители не са тъпи. Системата просто им обещава еднакво. Ако си супер добър и се стараеш, получаваш 200, ако си супер идиот и си пиш чапето, пак получаваш 200. И само някои, които наистина отвътре нещо ги чувъркат, наистина дават душата си, за да вълучат. Това е сбъркналото в системата, според мен. И това беше моя толк. Ще се радвам. Как сме с времето, бе? Много ли пресрочи? Добре. Ще се радвам на въпросите. Да, малко. Малко въпроси. Някакви въпроси? Фърлям микрофон. Който знам? Аз имам награди. Питайте. Да, трябва да изкажем и специални благодарности. Имаше запитвания относно книгите за въведени в програмирането на Наков и компания, като той донесе 6 екземпляра. Създали сме една игра,
нали, свято от нашите генерални партньори Суперхостинг, трябва да довършите изречението запомних конференцията с, като ги предадете тук на първия ред, които ще изберат най-креативните и съответно ще им дадем наградите в края на конференцията. И нека още един път благодарим на Светлина. Напреднахме доста с времето, заради това тази почивка ще бъде доста по-кратко. Така че за след малко. Thank you.